Вие сте с Мис България пътят към короната 2012. Днес ви представяме 22-те полуфиналистки, които заминаха за тренировъчен лагер на морето. Запознайте се с най-малката участничка – Мария. Няма как да не те попитам, за първи път ли се отделиш от мама? Не. За кой път? Втори, трети, не знам да ги броя. Казвам се Мими Атанасова Желева, на 16 години от град София. Уча в Софийската гимназия по строителство, архитектура и геодезия Христо Ботев. Казва, че съм много тихичка, така, срамежлива. Много трудно се доверявам на някой. Каквото и да реша го постигам. Това е нещо, с което съм изключително горда, че не се отказвам лесно. Като малко съм се явявала на мини-мис. Но бях много малка тогава, може би на 7-8 годинки и не помня много от конкурса и радвам се, че сега съм тук и ще мога да запомня повече за сигурност за напред. Искам да стана Мис България, защото на първо място искам да се докажа сама за себе си, че мога да се справя, че мога да го постигна и защото за мен това е една изключителна възможност, която отваря много врати в живота. Вярвам, че ще стана Мис България, защото без вяра нищо няма да се постигне, така че човек трябва да вярва в себе си. Казвам се Милена Васкова Борисова, на 20 години, от град Плевен. Със средно образование съм, хуманитарна паралелка, силно изучаване на история, география и литература. Аз съм модел и ходя по участия. Просто харесвам и да се изявявам по някакъв начин. Така си дигам самочувствието, може би. Искам да бъда дизайнер и ходя на уроци от 2 години по рисуване. Мисля, че ще постигна нещо поне от това, което чувам от страничните хора. И наистина ми харесва да се занимавам с това нещо. Това ми е мечта от малка. Да съм на сцената, да нося короната като някоя принцеса. Вярвам, че мога да стана следващата Мис България. И за това съм тук. Мама и татко останаха далеч зад теб. Това радва ли те или по-скоро те плаши? Не, радваме да бъда малко по-самостоятелна. Казвам се Натали Стефанова Воденичарова от Благоевград, 17 години. Харесвам биологията, влече ме също така и физиката. Малко странно, мога да кажа, че съм добра ученичка. Мечтая да завършам с добър успех, да кандидатствам за добър университет. Желая да се занимавам с криминалистика. Това ме влече и обичам да чета криминални досиета. Гордея се с това, че имам добри родители, които са ме възпитали добре. Гордея се с това, че съм българка, че съм красива. Мис България е много голямо предизвикателство за мен. От доста дълго време исках да участвам, но въпреки годините си нямах тази възможност. Искам да стана Мис България за това, защото притежавам всички качества. За мен стереотипът на една Мис България трябва да бъде естествена жена, красива, чаровна, да има харизма, да бъде много отговорен човек, да изпълнява всяко нейно начинание и да бъде позитивна винаги. Цяла нощ е била на работа. Здравей, чуваш ли ни? Добре ли си? И приема ли предава. Това е нормално. Човек трябва да спи. При теб как са нещата? Всичко наред ли? Да. Четеш книга? Покажи ми я. Димитър Талев. Това трябва да го учиш или от чиста проба любопитство, или за просто искаш? Трябва да го уча. То е задължително, трябва да го прочетеш. Да, за 12 клас. Казвам се Моника Манолова, на 18 години съм от София. Ученичка съм в немска езикова гимназия, 12 клас. Може да звучи малко нескромно, но съм готин човек. Забавна. Обичам да излизам, да се забавлявам с приятели. Разбира се, наблягам и на ученето. Освен това съм и отговорна, амбициозна, усмихната, позитивна. Това, което искам да работя като първа професия, искам да стана стюардеса. Това ми е една много силна мечта. Мечтая си да обиколя света, да видя нови места, интересни, вълнуващи, да имам приключения.
Никога не съм се явявала на други конкурси, не съм участвала. Тук съм, защото конкурсът Мис България за мен е едно предизвикателство. Това всъщност е начина аз да се докажа като човек и като млада и отговорна, зряла личност. Победата не е най-важна за мен, а самото участие. А с кого ще бъдеш в стая? Мисли ли върху това? Нямам представа. Опитвам се да разбера дали имам познати, но ако желаеш, може и заедно да бъдем. Вече сме в Бургас и от тук ще вземем последните две претендентки за короната – Красияна и Пламена. Всички участнички не искаха да спираме, но това няма как да се случи. Мислихте ли си, че няма да дойдем да ви вземем, а ще ви оставим? Не. А ти? Не сме си го мисля. Изобщо не? Мислихте ли си го? Че вие ще ни оставите? Не, че вие ще ни остане. Ами честно да ви кажа, да, вътре всички момичета казаха, хайде да влизаме в Бургас, направо да продължаваме, без повече конкуренция. Какво бихте отговорили на всички тези нападки, които се случиха? Идваме. Аз се казвам Пламена Веселинова Михайлова, от град Русе съм и след седмица правя 19 години. Още от първи клас ходя на състезания по математика. Някъде пети клас от състезания по математика започнах да ходя на състезания по математическа лингвистика, където се оказа, че съм доста по-добра. Миналата година в края се явих на IQ теста на Менса, където изкарах 154 точки от 156 възможни и така се нареждам сред първия процент най-интелигентните хора в света. Аз съм доста заета, тъй като освен да ходя на училище, съм и председател на класа, съответно редовно ходя на ученически съвети, занимавам се с подготовката на всичко свързано с училището, ходя на кръжок по математическа лингвистика, за да мога добре да се справям по състезания съответно. Майка ми е леко скептична относно участието ми в конкурса Мис България. Защото миналата година участвах, тя се притеснява, че може един вид да стане същото тази година и да не се разочаровам. Притеснява се за мен. Надявам се да спечеля Мис България, но не съм на 100% убедена. Казвам се Красияна Василева, на 17 години съм, от град Ямбол. Ученичка съм в 11 клас в икономическа гимназия. Да участвам в конкурса Мис България ми е мечта от дете, просто чаках да навърша годините. Смятам, че притежавам нужните качества. Мисля, че Мис България трябва да бъде лъчезарна, красива, умна, отговорна. Смятам, че аз притежавам тези качества и мога да бъда новата Мис България. Успя ли да подремнеш или целият път си говорихте? Говорихме си и не съм спала. За какво? Какво обсъждахте? Различни теми. Световният мир фигурираше ли? Извинявай, че те питам. Естествено. Естествено. Той присъства навсякъде. Казвам се Ванеса Георгиева, на 17 години съм. Уча в град Плевен, Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект, със специалност икономическа информатика. Аз съм много естествена, натурална и добра. Мечтая за много неща, естествено, но една от основните мечти е да следвам и да завърша с успех и средното ми образование, и висшето, и естествено да си намеря подходяща работа. Искам да се занимавам с икономика, следователно искам и работата ми да е в тази сфера. Не съм се явявала до сега на никакви конкурси, за първи път ми. Реших да участвам в този конкурс, защото както всяко момиче имаме си мечти, а естествено всяка българка би се гордяла да носи тази титла.
Я да видим тук какво става. Охо, SMS-и с гаджето, с кого? Аз нямам гадже. Сериозно? Да. Леле, милата, ще си намериш. Леко притеснена ми изглеждаш. Добре ли пътува? Не. Не. Какво не ти позволи да се чувстваш добре по време на нашето хубаво пътешествие? Седалката ми. Ти просто си прекалено дълга, ако питаш мене. Възможно е, да. Очевидно настроението е на 6, затова след малко слизаме от автобуса и се настаняваме в готиният ни хотел. Съвсем скоро тези неудобства ще бъдат забравени, след като момичетата видят приказния замък, в който ще живеят по време на тренировъчния лагер. В първият ми, когато слезахме от автобуса, бях изумена от красотата на хотела. Беше доста тъмно, виждаха се само светлините. Видях нещо грандиозно, много красиво. Вау, хотелът е невероятен, всичко е изпипано до последния детайл. Има много различни орнаменти и дизайни, но някак се съчетани толкова добре, че не е претрупано, а просто красиво. Не съм вярвала, че в рамките на България има такова красиво място. И като природа, като природно място, и като конструкция на сградата. Момичета, хотелът е на ваше разположение. Разпределете се както намерите за добре, както седяхте в автобуса, ако сте се скарали. Ако нещо съм пропуснал, направете ново разпределение. Побързите обаче, защото вечерята наближава и се забавлявайте. Успех на всички! Казвам се Александра Михайловска. От София съм, на 20 години. Уча в Нов български университет, реклама първа година. Обичам да излизам с приятели, да се забавляваме, да спортувам. Обичам да ходя на ски, да играя тенис. Също така да плувам. Обичам да рисувам, това съм и завършила в старото ми училище. Мечтая да имам фирма за реклама извън България. Искам да живея в чужбина, в Италия. Преди 2 месеца за първи път се явих на конкурс. Конкурсът беше Кралица на красотата 2011 година и го спечелих. Ми участвам в този конкурс, защото мисля, че този тип конкурси дават едно особено чувство, една емоция, една тръпка, която мисля, че си струва да опиташ. Виждам конкуренция срещу момичета. Има много хубави момичета, но смятам, че бих могла да спечеля. Казвам се Мартина Антониева Козлова, от София съм. Уча за туризъм, организация за хотелерство. Обичам да излизам с приятели, да се забавлявам, да спортувам в свободното си време. Хода на фитнес или тичам в парка. Стигала съм такива цели в живота си, които да се гордея със себе си. Тренирала съм 6 години художествена гимнастика и преди да се откажа бях на републиканско в Стара Загора и станахме първи. Реших да участвам в този проект, защото нещо разнообразно и много ми харесва. И това е нещо различно. Целта ми в живота ми е да отида в Русия при леля ми, защото аз съм наполовина рускиня. И там да се установя, защото мисля, че в България нямам бъдеще. Ако аз стана мис България, мисля, че се променят много неща, защото аз не мога просто да хухна, например, в чужбина и да зарежа цялата ми отговорност като мис България. Трябва да следвам стъпките и да се качвам нагоре. Някои мечтаят да избягат, за да променят живота си, а други мечтаят да променят реалността тук. И когато спечелиш короната, не трябва да се чувстваш само най-красива българка, а ти дава възможност да направиш много от нещата, които си искал. Останете с TV7. Пътят към короната продължава веднага след рекламите.